Продължава! Нека да отидем към приготвянето. Хайде! И това се приготви лично на живо в Marlboro Heaven. Слагаме го в ето този фризер и се пече. И сега ще видите какво месо ще се получи. Мадам Натали, извади месото. Сега ще видите какво месо ще извади. И нека хапнем. Това се получи. Това е мокро свинянско месо. И сега ще ви представяме новите униформи на Александроприми. Ето ги новите униформи. Да, те са направени от тежка плат, козина, от мамут, прасе и овца, както ви казвам. Памучни 100% не се късат и имат 18 години гаранция да не се цапат. Сега ще ви покажем как този робот ще оживее и ще ходи до компютъра. Той, знаете, той няма да се мръдне, но може да дойде ето компютъра и да изиграе няколко неща. Той е направен за да... той е скулптура също. И може да си го купите. Иначе той е истински, но не мърда сега. И имаме новите джойстици на AB5. Ето ги. И сега Натали представи ни новия сезон на GTI 508, който е за танцуване, за балерин. Ето това е новия салон Brookhaven Mola. Да, има и йога. Ето така. Също и така имаме и новите дрехи. Да, казват се Брикра Russian. Това е новата мода. Какво е това? Да, ето вижте, чувате новите да, които говорят. Вече. А това е новото химическо на 50.8. Да, и това е най-новия магазин на Елеко, който има вече 50% отстъпка. Има легла, шкафове, лампи и много други неща. А има и много неща. И това е вече нашия нов магазин Рослиес. Да, това не е просто магазин,